втори път. Войняговци имат славни герои, взели участие в Балканската война, в Юлското въстание 1923 година, в Отечествената война и в антифашистката борба. Но най-голямата гордост за селото е свързана с името на апостола на свободата Васил Левски. През 1864 година Левски идва във Войнягово. В селото живеел дядо му по бащина линия, Кунчо, родом от друго село. През 1795 година убил пловдивски бей и се заселил тук. Първата му жена Виша е починала и дядото на Левски взел за жена войняговката Яна Искюва, на която кръстили сестра му. Родил им се син Валю, Чичо на Левски. На 23 април, Гергьов ден по стар стил, 1864 година, една седмица след като се е раздечил в Сопотския манастир, Левски се главил за учител и певец в селото. Построили църковният навес за училище. Младият учител бързо завладял сърцата на децата. В учебната работа въвел новата взаимоучителна метода и светското песнопеене. Още се помни научената от него песен «Нено, ненеле». Суровата дисциплина и наказанията Левски заменил с авторитета и строгия си поглед. Хвалял добрите при всеки удобен случай. През горещите дни водел учениците си край селото и там учили и играели. Обичал да им разказва истории и легенди. Ето една от тях. През есента дошли кръвожадни турци. Всички се изпокрили. После се чуло, че са съсекли старци и отвлекли мома Димитра. Тя нямала баща и брат и Никола тръгнал да я дири. Една нощ Никола си дошъл. Тук е, рекал мале, носа и главата. И надлъго и на широко и разправил как я открил. Намерил я в едно турско село. Казали за какво й отишъл. Тя се развикала, та събрала тюлюмбеците от мъжовия ти стан. Черни, грозни, брадясали. И решили да го затреят. Ама той цяла нощ мислил как да се отърве. На другия ден, рано заранта, Димитра минала покрай него, пък той й рекал: знам, Димитро, знам, жама затрийти, ами я ми отвържи ръцети, сърменият ти лек да съблича на сестринника си за спомен да остава. Отвързала му Димитра ръцети, той я стиснал за главата, отрязал я, с два подскока се добрал до дисагите, турнал я в тяй, метнал се на кончето и летнал към Българско.
Изтрила изплакани очи майката, па рекла: фърли главата, Никола, да се не чуй не види. И нека песен наредим. Та мало и голямо да запей, как брат родна сестра затрива за продадена българска вяра. Любовта на децата към учителя открила и сърцата на бащите им. Левски разказвал на будните младежи в селото за белградските събития и дейността на Раковски. С верни другари поставил основите на бъдещия революционен комитет. Левски не е само един велик теоретик, практик, революционер. Той е бил човек с много разностранни интереси. Например, случая с кучето, агнето и котката, които той събира да живеят на едно, за да покаже на войняговци, че антагонизма, ненавистта между животните не е вродена. Тя може да бъде преодоляна, стига да има подходящи условия. И с това той се явява като един от първите психолози в нашата история. Още един такъв интересен факт. Левски се явява като първоосновател на физкултурното движение в България. Първото юнашко дружество, тъй наречено, е създадено пак във Войнягово под негово ръководство. Даже и учениците си, той обичал да извежда, когато времето е позволяло, е било по-топло, той обичал да извежда сред природата, най-често около река Стряма, където им е преподавал и физическа подготовка. Войняковци разказват, че Левски влизал на седянката, поглеждал Йова Грошова и я молял да запее. Йова е най-личната, най-хубава мома в селото. И тогава за жителите на селото, за всички в селото не е било тайна тази тяхна симпатия, която е възникнала. Левски напуска селото. Йова дълго време не се жени. После се оженва, напуска селото и може би в някаква признателност или някакъв жест за този човек, който тя толкова много е харесвала, изучава тогава на това време собствения си син за даскал. Докато учителствал почти 2 години, от май 1864 до края на март 1866 година, Левски живеел у баба Ивана Боюклиева. Тя имала многобройна челяд. Къщата й била на край на селото и от нея започвали гюловите градини. Баба Ивана обикнала даскала като собствен син. В края на март 1866 година бъдещият апостол и казал, че напуска селото. Дал и да скрие ново везено елече с лъвчета и пушка и я заклел на никого и нищо да не говори за него. Баба Ивана само помолила да я навестява когато може и той не забравил обещанието си. Веднъж Левски дошъл да си вземе елечето. Дал на баба Ивана 2 гроша да си купи нещо. Баба Ивана отказала парите. Обхванало я тревожно предчувствие. Изпратила го до портите със свито сърце. На прага намерила оставени 2 гроша. И това наистина е било последното идване на Левски във Войнягово. Баба Ивана спазва за ръката наистина, купува с тях една нива, която и до днес правнуците ѝ помнят къде е. Баба Ивана живее 104 години и може би една от причините за това, че толкова малко се знае за Левски във Войнягово, е тази, че никога и пред никого не говори за него.
Когато войняговци научили за смъртта на Левски, камбаната била цяла седмица без да спре. Жените хвърлили шарените кърпи и се забрадили в черно. От тогава, всяка година на 19 февруари, деня на обесването на апостола, те носят траурни дрехи, черни кърпи и носии. И така Войнягово жалее за своя учител повече от век. В знак на почит към Левски, войняговци приели 6 май, Гергьов ден, деня, в който е дошъл тук за празник на селото. И днес, на този свят ден, те се събират в черковния двор, играят войняговското хоро и пеят любимите му песни. Хубаво село имаме, хубаво село имаме, то няма лавно на себе, то няма лавно на себе, край него слама плочича, край него слама плочича, Войнягово село се налича, Войнягово село се налича. Момите тук са засмени, момите тук са засмени, и се са бели чалвени, и се са бели чалвени.